Добър вечер на всички. Едно хубаво Sony се продава. Моделчето е TA333. Класическа машина, стара. Ще видите отзад снимките после. Всичко работи перфектно. Корекции, бас, също и индикатори има. Балансче, ляв десен канал, превключвател на колоните и това са входовете. Добро състояние, лицевия панел е перфектен. Горе има, тук там е, ето тук има дръскотина, тук дръскотинка. Нормално е, не е нова машината. Стара е, но е истинска класика. Не знам коя година е модел, честно казвам, не съм влезал да видя в интернет, но отзад е с дървен панел, много интересно. Сериен номер, всичко как си му е реда. Така. Ако имаме ръкли, това нещо, може да ми пишат. Айде лекичка.